курс, заедно с Соня Спасова от Европейския потребителски център. Здравейте и добре дошли, радвам се да ви видя. Здравейте. Поканихме ви, за да ви попитаме след този хаос по летищата и изобщо това, което се случи с оглед различни услуги, които се така предоставят на потребителите, имаме ли вариант да получим компенсация, обезщетение? Изобщо може ли в такава ситуация и за компаниите да очакваме да бъде прието, че са нарушени нашите права и да изискаме компенсация? Безспорно, проблема, който се получи в петък, е неприятен. Прегледах сайта на летище София. Продължават да има полети, които закъсняват или са анулирани няколко дни след този срив. Така че това е неприятно за всички пътници, които трябва да бъдат на летището или са пък върнати в къщи заради анулиране на полети. Всичко е въпрос на доказване и чия е вината за закъснелите полети или отменените полети. При всички положения, независимо от причината за това закъснение или анулиране, авиокомпаниите са длъжни да се погрижат за пътниците. Това означава, като отидем на летището и се окаже, че полетът ще ни закъснее повече от 2 часа, авиокомпанията трябва да предостави така наречените грижи под формата на храна и освежителни напитки. И ако се налага по-дълго изчакване, нощувка, както и превоз до този хотел или място за настаняване и обратно до летището. Ако това не се случи и ние си ги платим, трябва да пазим касови бележки, за да може да се претендират тези разходи в последствие на сайта на самата авиокомпания. Някои от авиокомпаниите вече завиха, че това е извънредно обстоятелство. Форс-мажорно обстоятелство, така, което ги освобождава, да бъдат освободени. Което ги освобождава от задължението да изплатят компенсации, финансови компенсации на пътниците, чието полети са били закъснели по-дълго време от 3 часа или пък са направо са били анулирани. Наистина е въпрос на доказателство и най-вече съдебни спорове в съда. Тоест стига се щем не щем до съдебната фаза, за да опитаме да бъдем обезщетени. Моята препоръка е, ако потребителите считат и са били, да кажем, оставени по-дълго време на летището, да се обърнат към авиокомпанията и вече след това, ако тази авиокомпания е регистрирана в рамките на Европейския съюз, на друга страна от рамките на Европейския съюз, могат да се обърнат и към нас в Европейския потребителски център, за да се опитаме да им помогнем. Ако това не стане, получаването на компенсация не стане по извън съдебен път, биха могли да обидат по съдебен начин, но все пак наистина е въпрос, все пак и да се посъветват предварително с адвокат, защото срива беше голям, засегна масово много и летища, и авиокомпании, доколкото има информация. Така че е възможно да бъде прието, че това е извънредно обстоятелство, което освобождава авиокомпаниите, ако са взели всички мерки, да не плащат компенсации. Сега нещо друго си мисля, защото и вие самата в своето изложение разделихте темата на две. От едната страна имаме закъснели полети, от другата страна обаче имаме изцяло отменени полети. Това дава ли някаква разлика в подкрепа на потребителя и желанието му да бъде компенсирано? Защото ако има забавене и авиокомпанията се е погрижила за мен като пътник, осигурил ми е храна, всичко от това, от което имам нужда в този момент, чисто като живо същество на летището, което ще чака часове наред. От другата страна обаче, ако ми е отменен полета и аз съм си купила едни много скъпи билети, какво се случва? Там не е ли по-различна ситуация? Ако отменен полета, има правила в Европейския съюз, според които имаме два варианта. Единият е да поискаме да ни върнат парите за билета и съответно сами да продължим натам. Това възможно ли е в тази ситуация обаче, когато и авиокомпанията е в такова форс-мажорно обстоятелство, непредвидено, неочаквано, не по вина на компанията? Тези пари няма да бъдат върнати веднага, трябва да бъдат възстановени до 7 дни, т.е. възможно е, защото разговарях през почивните дни, разговарях с един човек, който точно това направи и просто си купи билет за друг полет, за друга авиокомпания. Така че всичко е въпрос на това колко бързаме, с колко пари разполагаме, дали можем сами да продължим и да си купим нов билет или ще изчакаме втория вариант да ни бъде предложен от страна на авиокомпанията, т.е. премаршрутиране в възможно най-скоро време или в удобно за нас време. Тоест, ако ние трябва да изчакаме, да кажем, следващия полет на авиокомпанията след ден или
или след два, можем да го изчакаме или пък да преценим, че следващия месец пак ще пътуваме с нея по същата дестинация. Имаме възможност да действаме, имаме разписани правила. Въпросът е да имаме и търпението, и желанието, стоицизма да влезем в, да в четем, всичко да това. Да четем така, както и по отношение на фишинг имейлите, по отношение на всякакъв вид друга опасност онлайн. Добре е да четем. Наистина, нека пътниците, на които им предстоят полети тези дни, да проверяват периодично сайта на авиакомпанията, сайта на летището, откъдето трябва да излетат собствените си имейли, за да са добре информирани. Благодаря ви много за това, че дойдохте в студиото ни и дадохте също допълнителна порция полезни съвети вече през погледа на потребителя. Хубаво е да четем, много удачно го казахте, да четем, не само да имаме търпението, но и да четем, да знаем правата си и да ги търсим, за да бъдем компенсирани в несправедливи за нас като потребители ситуации, защото такива се случват. Благодаря ви още веднъж, Соня Спасова от Европейския потребителски център. А след малко, уважаеми зрители, след кратката рекламна пауза, ще си говорим за това, че БНБ намали прогнозата за българската икономика, но с очакванията за по-малка инфлация. За шансовете на България за еврозоната на фона на тази политическа нестабилност ще си говорим с следващите ми гости. Кои са те обаче, ще разберете, ако останете с нас.